Здравейте! В това видео ще си поговорим кога да подмените вашите спирали за сребърна вода Hygge Silver Water. Те са проектирани да издържат 12 месеца поне употреба, изцяло потопени във вода, като неминуемо с времето им сребърното покритие, което е 1-2 микрона, се износва и отдолу започва да прозира медното покритие. Тоест, когато видите, че една спирала започва вече да ви изглежда като медна, това означава, че е време да я подмените. Съветваме ви спиралите да ги държите почти винаги потопени във вода. Защото когато са на въздух, те правят реакция с въздуха и могат да потъмнеят. Пропуснахме в предното видео за поддръжката да ви обясним. За да премахнете тези петна, направете паста от сода бикарбонат с вода. И с тази пастичка обтрийте внимателно, без много да търкате, за да не свалите покритието. Макар че то е много здраво, но въпреки това обтрийте петната с мека гъбичка и тя отново ще блесне като нова. Когато дойде време за подмяна, може да я поръчате на сайта ни или на телефон 052 919 500, а може и да ни пишете и на имейл sales@hygge.bg и ние ще ви я доставим. Ние за ваше улеснение на 12 месеца ще ви напомним с имейл, а пък вие ще решите дали да я подмените. Спиралата има дребни производствени дефекти, като примерно на всяка една спирала има две риски. Това са окачвачите. Не трябва да ви притесняват такива дребни неща. Тя има огромна площ, огромна контактна площ. На това се дължи и нейния изключителен ефект. Обаче, когато среброто се износи, отдолу остава медта. Медта има почти същите свойства, но в пъти по-слаби от тези на среброто. И затова, когато ви се износи сребърното покритие, не може да очаквате пълния ефект и затова е добре да я подмените с нова, за да знаете, че пиете винаги чиста, свежа и полезна вода с колоидно сребро в нея. Така че пожелавам ви здраве и дълги години да пиете чиста и полезна сребърна вода.